Хлеба боє дуге, бабо! Какава его, брате, буча в леба, бе, бабо! Не правиш ли пеницилин случайно, бе? Шта? Дебе да радим, бе. У небачку да идем да радим, шта да радим? Да гланца муда на нацисти, упишена. Бабу си ми нашто да чувам. Бабо, шта да радим да ви бришем чуркицу, брате, слажне марамица, като се умоча. Ви стварно не сте нормални. И да шетам кучичи у слоб. Бабо, Елено, бе, видиш ли, бе, брате, да съм поводът в кучу, бе, брат. А вам? Е, бабо, бабо, о, строгарине. Ма чу идем, бе, Елено, бе, брате. Бе, таман мало долетим, брат, у финансиску присебност. Да ме вишеш фамилия у кладионицу не зове, брате, вапа е еднок, брате, банкротираног маймуна. Тако ме зове, брате, куним ти се. Ай, брате, че ти донесе, брат, нещо избершко за мою Еленицу. Може да, брате, неко тангицу из Forever, брате, 21. За увек 21. Знаш ли, неко тангицу за увек 21, що има вини по принт на ню, како носи мало мед. Знаш? Да се бата пчелица с мало свежи са мед. Разумеш ме, а? Шта? Лагана изопачена стопушна перверзия. Тай съм. Зовите ме бата Юджиз, брате. Дай нещо се яде. Добър дан, аматори, нацисти, бе, бато! Любим свастике! Зихай на сви! Их, их бимбата! Братислав! Инглиш! Брате, ебе! Опущена алтер фрау, брате, лагана баба, бато, то тважи ми една ето за мене! Вошен чмарари, бе, брат мой, буда! Тебра, бе, ти що си ме довел, ей! Че ли ми помогнеш, брате, с немачки, брате, че ме гледаш како се освежавам, брате, са ладни зноеви? Айде, данка. Партизанен, да. Айде, браво, бабо. Отварвам с апетит, като се сетите, брате, славник да на СС дивизия. Си се умочал опет, ово? Уриниран? Найн. Фала курцу, брате. Кеняла си четири пута кофок. Ай, зини. Парти, халт! Кажи, бе, брат мой. Брате, не разум на кой език пичаш то на BMW. Их би на Ауслендър. Джерман, мало. Разумем, не маши с руке, бе, брат мой, да покупим ово говно. То ни от моя куче, на. Майне хаун, померанец, бе, брате, лома шайзе, бе, брате, лома в ногу, капираш. Ово кода срао не над чанак, бе, бруда мой, бе. Добро не дери се, бе, полицай. Слушай га, бе, брато, бе, брате, сове сандали и беле чарапе, бе, брат. Бш, айде, пипам, брат, овде вруча говна кроз кесу, бе, брате, яо, бе, де померанец. Бш, че, бе, бе, гутен так, гутен так. Сад съм дошъл мало до одмор, Поячал съм се с Мерцедеса лого Франкфурт, брате, нов, само що съм га, брате, извезо из ова и салун. Усечите како мирише фарба, брате, на раздалин. Фала, фала и вама. Що лажеш, люди, бе, брате, кад си изнаймио рента кар, бе, брате, бе? Ало, потрошачу, дроге, бе, тонка. Не дери се, бе, брато. Fake it till you make it, бе, брат мой. Капираш? И ако те неко пита, брате, ово, у немачко, брате, радим са кинда. Кинда, брате, како се беше каже на наш език, бе, брат мой. Имам лагано помрачение сръбског език. Е, деца, брате, то е то. Опет си залепио, бе, брате, бе. Айде, раус, овисниче. Що ме мрзиш, бе, брате? Що ме мрзиш? Брабо! Брабо! Јел стигле, брате, син, бе? Наручил съм два лава да ставимо, брате, на терасу с AliExpress, брате. На терасу, къд не имам ограду, брате, неко неконтролисано троши на лекови, бе, бабо. Ние ни бито, че направим я пара и за то. Негово куп, наручил съм и много нако мало поячено, без ног да га окренем према фамилии на терасу да гледа. И че му ставим око рад знак, брате, извинявамо се, брате, сбог прегласног шушкане новца. Ние ни битно, айде. Нормален съм, бе, бабо, мани ме. Елено, дай зеца чоколадно, що съм донел са фри шоп. Па де са му уши, бе, Елено. Поел и Хранислав. Хранислав, бе, ти тата донел Харибо бомбоне, бе, брате, да ядеш и ядеш мог зеца. Само Харибо, айде. И не мой само жути да ядеш, да те не шутирам. И само радо ви чую.
Vidi ga, Bratislav, bate, namešta lavovi na terasu, bate. Kakav cig... Zamisli ga, be, bate. Ne misliš se, ženo, da ovaj lav slučajno, bate, gleda u nas kao? Gle, stvarno, bate. Sumnjim mi ovo. Gde nam je vazdušna puška? A? Skida je, sormar, ajde. Idem na safari.